Знаете ли, че в Истанбул има място, където желанията наистина се сбъдват? Наричат я църквата на първото число и ние с GP Travel ще ви заведем точно там на 1 март. Подготвили сме ви 4 дни в магичния Истанбул, градът, в който историята и модерният свят се срещат на 2 континента. Отиваме на Принцовите острови. Представете си място без коли, с аромат на море и красиви викториански вили. Ще се разходим из остров Буюкада, където времето сякаш е спряло. Ще посетим уникалната желязна църква Свети Стефан и ще се възхитим на блясъка на двореца Долмабахче, турският Версай. А вечерта очакват ни пеещи фонтани и красотата на нощен Истанбул. Най-вълнуващият момент е посещението на църквата на първото число. Ще си купим символични златни и сребърни ключета, за да отключим късмета си. Легендата казва, че ако желанието ви се сбъдне, трябва да върнете ключа обратно. Всичко това 4 дни с включени 3 нощувки, закуски, транспорт и посещение на островите само за 205 евро или около 400 лева. Тръгваме от София на 26 февруари. Готови ли сте да си пожелаете нещо? Резервирайте на сайта ни gptravel.bg или се обадете на номера в описанието. Местата за първото число се запълват много бързо.